не е чак толкова изцяло положително влизането в еврозоната, за разлика от влизането в Шенген, за разлика от влизането на България в ЕС. Ние сме вече много вътре в Съюза. Всичко от това, което се е случило до момента, като цяло за сега е доста положително за България. Това е абсолютен факт. Не знам, не оспорим, няма две мнения. Въпреки, че сме се провалили тук там в усвояването на някои европейски субсидии, което си е срам за нас, но и ние сме си виновни, нека така да го кажем в повечето случаи. Това почти няма спор. Ние за сега се възползваме, за сега изключително много сме спечелили от това партньорство с другите членки на Европейския съюз, което е съвсем логично. България беше доста по-бедна държава, нали? Икономиката в момента има огромен ръст и така нататък. Но сега да се фокусираме върху какво се случи, това е много важно. Не знам как е възможно толкова тенденциозни да са всички изказвания, нали? Съвсем буквално прекрасна е наместа на доцент Сарийски, между другото, един от малкото хора, които сякаш не го е страх да говори истината. Има и други икономисти със сигурност, но да кажем, поне отчитат доста потенциални негативи. И да не кажем, че негативите са доста фрапантни и могат да са кризисни точно за държава като България. И първо аз бих казал, аз като човек с доста голямо икономическо образование и доста голям опит като цяло като предприемач и с изключително много приятели в чужбина, съм на мнението, че нали, от това, което се е видяло в началото, когато някоя държава влезе в еврозоната и приеме еврото като официална валута, независимо. Нали, тук в България имаме една подробност, че наистина лева е много вързан с еврото, което малко най-вероятно ще подобри условията, т.е. ще намали всъщност рисковете за изключителен крах на икономиката. Говорим за тежко обедняване на българите. Но някаква инфлация със сигурност веднага след влизането там, някакви часове до някакви дни, нали, смисъл не говорим за съвсем веднага, но започва лека по лека да расте една инфлация. Обикновено и в рамките на 1-2 години се усеща изключително тежко. Да не се лъжим, не си примерно в Хърватия имам приятели, много е смешно, не са доста тежко го усетиха. Програмисти доста тежко го усетиха. Не, че са обедняли, не, че е станало нещо супер фрапантно, по-скоро го усетиха семейства, нека да кажа някои от близките им хора, не те толкова много, но покупателната способност намаля хора. Не знам, много лесно проверим факт. Можете да разгледате нашата селекция от продукти на тема финансова грамотност и предприемачество, като посетите линка в профила ни.